ми са детските книжки? Кажи ми, мой прашен съндък. Закусиха сивите мишки с вълшебните думи язък. Къде ми е класната стая? Къде е коравият чин? Абе бе, тире запетая, забрави ги вече, амин. А днес моят собствен наследник извършва геройски белин. Не съм се изгубил безследно, щом той ме повтаря, нали? Щом той ме повтаря, нали? Къде е момчешката дързост? След мене защо не върви?